Глава 4. Призраци и хора. Събудих се късно с натежала глава и с твърдото намерение веднага след закуската да се усамотя някъде с Вандерхозе и да му призная всичко. Струва ми се, че никога в живота си не съм се чувствал така нещастен. С мен беше свършено, затова дори утринна гимнастика не правих, а просто взех един усилен онен душ и се потътрих към кают-компанията. Едва на прага съобразих, че с нощи, след всички мои неприятности, съвсем забравих да дам указание на готвача за закуската и това ме довърши окончателно. Промърморих неясен поздрав и чувствайки, че от мъка и от срам съм почервенял като варен рак, седнах на мястото си и унило огледах масата, като се стараех да не срещна погледа на никого. Трапезата беше, право да си кажем, манастирска, като за послушници. Всички се хранеха с черен хляб и мляко. Вандерхозе беше посипал филията си с сол. Майя беше намазала своята с масло. Комов дъвчеше само хляб, дори без да се докосне до млякото. Нямах никакъв апетит, беше страшно дори да си помисля, че може да дъвче нещо. Взех си чаша мляко и отпих. С края на очите си видях, че Майя ме гледа и че много и се иска да попита какво ми е. Обаче тя не попита нищо, а Вандерхозе започна многословно да разсъждава колко полезен бил от медицинска гледна точка денят за разтоварване и колко добре било, че именно днес сме имали такава закуска, а не някаква друга. Той ни обясни подробно какво значи пости и велики пости и не без уважение се изказа за ранните християни, които добре са си знаели работата. Разказа ни още какво значи сирница, но скоро почувства, че много се е увлякал в описанието на блините с хайвер, бълък, сьомга и с други вкусни неща, спря и смутено задърпа бакенбардите си. Разговорът не вървеше. Аз се безпокоях за себе си, Майя, за мен. А що се отнася до Комов, то той, както и вчера, не беше на себе си. Очите му бяха зачервени, втренчени в масата, само от време на време вдигаше глава и се озърташе, като че ли някой го повикваше. Беше наронил ужасно много трохи около себе си и продължаваше да ги рони така, че ми се искаше да го плесна през ръцете като малко дете. Всички седяхме унили, а бедният Вандерхозе с последни сили се мъчеше да ни разсее. Той тъкмо се потеше с някаква предълга унила история, която измисляше в момента и все не можеше да й съчини края, когато изведнъж Комов издаде странен приглушен звук, сякаш парче сух хляб се запречи в гърлото му. Погледнах към него през масата и се оплаших. Комов седеше изправено, вкопчил и двете си ръце в масата, зачервените му очи щяха да изскочат от орбитите, гледаше някъде по край мен и бързо пребледняваше. Обърнах се. Замрях. До стената, между филмотеката и шахматната масичка, стоеше моят одевешен призрак. Сега го видях съвсем ясно. Това беше човек, във всеки случай, хуманоид, малък, слаб, абсолютно гол. Кожата му беше тъмна, почти черна и блестеше като намазана с масло. Лицето му не разгледах или не го запомних, но веднага ми направи впечатление, както и в нощния ми кошмар, че това човече цялото е някак разкривено и като че ли размито. И още, очите, големи, тъмни, съвсем неподвижни, слепи като на статуя. Ето го тук. Ето го. Гракна Комов. Той показваше с пръст в съвсем друга посока и там пред очите ми, направо от въздуха, изникна нова фигура. Това беше все същият лъскав призрак, но застинал в стремителен скок по време на бягане като снимка на стартиращ спринтьор. И в тази секунда Майя се хвърли в краката му. Креслото с трясък полетя настрани. Майя, като викаше воинствено, премина през призрака и се блъсна в екрана на видеофона, дори успях да забележа как призракът се залюля и започна да се топи, а Комов вече крещеше. Вратата. Вратата. И аз видях някой, дребен, бял и матов като стената на кают компанията, превид безшумен бяг, се плъзна през вратата и изчезна в коридора. И тогава се втурнах след него. Сега ме е срам да си спомня за това, но тогава ми беше съвършено безразлично що за същество е това, откъде е, защо и за какво е тук, изпитвах само безгранично облегчение, вече разбрал, че от тази минута безвъзвратно свършиха всичките ми кошмари и страхове, изпитвах още страстно желание да го догоня, да го хвана, да го вържа и да го докарам. На вратата се сблъсках с Комов, повалих го, спънах се в него, претичах коридора на ръце и крака, коридорът беше вече празен, само остро и познато миришеше на амоняк, отзад Комов крещеше нещо, тропаха ситно токчета, аз скочих, профучах през кесона, гмурнах се в люка, който още не беше се покрил с мембраната, и излетях навън, под виолетовото сияние на слънцето.
Видях го веднага. Бягаше към строителната площадка, бягаше леко, като едва докосваше с босите си крака замръзналия пясък, все така разкривен и някак странно движещ по време на бягането разтворените си лакти, но сега беше не тъмен и не матово бял, а светло лилав и слънцето блестеше по слабите му рамена и хълбоци. Той тичаше право срещу моите роботи и аз забавих бяга си, очаквайки, че сега ще се оплаши и ще свие вляво или вдясно, но той не се изплаши, премина на 10 крачки от Том и аз не повярвах на очите си, когато този величествен глупак вежливо му предаде с сигнал обикновеното очаквам заповед. Към блатото. Крещеше зад мен задъханият глас на Мая. Изтласквай го към блатото. Малкият абориген и без това бягаше по посока на блатото. Трябва да се каже, че умееше да бяга, и разстоянието между нас се намаляваше много бавно. Вятърът свиреше в ушите ми, отдалеч Комо викаше нещо, но Мая напълно го заглушаваше. «Повляво, повляво карай!» Хазартно крещеше тя. Аз взех по-наляво, изскочих на пистата, на вече готов участък, равен, с много удобна ръбеста повърхност, и тук скоростта ми се увеличи, започнах да го настигам. «Няма да ми избягаш», твърдях на ум. «Не, братко, сега няма да ми избягаш. Ти ще ми платиш за всичко». Гледах непрекъснато неговите бързо работещи лопатки, стремително движещите се голи крака, накъсаните облачета пара, които излитаха над рамото му. Настигах го и ликувах. Пистата свърши, но до сивата пелена над блатото оставаха само 100 крачки и аз го настигнах. Като дотича до края на тресавището, до унилите хръсталаци от дребна тръстика, той се спря. Няколко секунди стоя като че ли в нерешителност, след това ме погледна през рамо и аз отново видях големите му тъмни очи, съвсем не застинали, а, напротив, много живи и като че ли смеещи се, и изведнъж клекна, обхвана коленете си с ръце и се затъркаля. Дори и не разбрах веднага какво се случи. Току-що стоеше тук човек, странен човек, навярно и човек не беше, но по облик все пак човек, и изведнъж него го няма, а по тресавището, през непроходимото бездънно мочурище се търкаля нелепо сиво кълбо, разпръскващо кълта и мътната вода. И още как се търкаля. Не успях да стигна до брега, а то вече изчезна зад парцалите на мъглата и оттам, зад сивеещата се пелена, се чуваха само затихващи шумове, плясъци и тънко пронизително свирене. Мая налетя с тропот и се спря до мене, като дишаше тежко. «Измъкна се», констатира тя с досада. «Измъкна се», казах аз. Няколко секунди стояхме, като се вглеждахме в мътните кълба на мъглата. След това Мая изтри потта от челото си и проговори. «Аз избягах от баба, аз избягах от дядо». «Че от тебе ли, квартириере, няма да избягам», добавих и се огледах. «Така. Глупаците, значи, са бягали, а умните, то се знае, са стояли и са гледали. Бяхме само двамата с Мая. Дребните фигурки на Комов и Вандерхузе тъмнееха до кораба. Хубаво бягане му ударихме», проговори Мая, гледайки по посока на кораба. 3 километра, не по-малко, вие как смятате, капитане?» «Съгласен съм с вас, капитане», отзовах се аз. «Слушай», каза замислено Мая. «Може би всичко това ни се е сторило». Аз я сграбчих за плещите. С нова сила в мен се развихри чувството за свобода, здраве, възторг и огромни сияйни перспективи. «Какво разбираш от това, хлапачка?» Изревах, като едва не плачех от щастие и я тресях с всички сили. «Какво разбираш ти от халюцинации? Не ти и трябва да разбираш? Живей си щастливо и изобщо не мисли за подобни неща». Мая ме гледаше слисано, опитваше се да се измъкне, а аз я разтърсих още по-силно, хванах я за раменете и я помъкнах към кораба. «Почакай», слабо се дърпаше стреснатата Мая. «Какво става с теб наистина? Я ме пусни, що за глупави нежности?» «Да вървим, да вървим», повтарях аз. «Да вървим. Сега любимецът на доктор Бога ще ни насоли, предчувства сърцето ми, че напразно сме бягали, че не е трябвало да постъпваме така». Мая поривисто се освободи, постоя секунда, след това приклекна, наведе глава и като обхвана колене с ръцете си, се клатушна напред. «Не», каза, като се изправи. «Това не мога да го разбера». «Не е и нужно», отговорих. «Комов ще ни обясни всичко. Отначало ще ни се кара, нали ние му провалихме контакта, след което все пак ще ни обясни». «Слушай, студено е», каза Мая, като подскочи на място. «Да побягаме ли?» И ние побягнахме.
Първоначалните ми възторги утихнаха и аз започнах да размислям какво се случи все пак. Излизаше, че в действителност планетата е обитаема. И още как обитаема, големи човекообразни същества, може би дори разумни, може би дори цивилизовани. Стас, каза Майя, докато тичахме, може би той е пантианец. Че откъде ще се вземе? Очудих се аз. Е, няма ли откъде? Ние не знаем всички подробности на проекта. Възможно е прехвърлянето вече да е започнало. А, не, казах и. Не прилича на пантианец. Пантианците са високи, червенокожи. Пък и те са облечени все пак, а той е съвсем гол. Спряхме се пред люка и пуснах Майя напред. Бе-ре-ре-ре. Произнесе тя, като разтриваше раменете си. Е, какво, да вървим да ни калайдисват? С гръмове и мълнии. Казах. Абсолютно унищожаващо, каза Майя. Което няма да остави и помен от нас, отговорих. Влязохме крадешком в кабината, но не останахме незабелязани. Очакваха ни. Комов се разхождаше из кабината с ръце зад гърба, а Ван дер Хозе, загледан в пространството и издал челюст, навиваше на пръстите си бакенбардите, десния, на десния палец, а левия, на левия палец. Като ни видя, Комов се спря, но Майя не му даде да си отвори устата. Избяга, деловито доложи тя. Избяга право през тресавището, при това по съвсем необикновен начин. Помълчете, прекъсна я Комов. Сега ще се започне, помислих си аз, като се настроивах за защита. И не познах. Комов ни нареди да седнем, седна сам и се обърна право към мен. Слушам ви, Попов. Разкажете всичко. До най-малките подробности. Интересно, че дори не се очудих. Такова поставяне на въпроса ми се стори съвсем естествено. И аз разказах всичко, за шумовете, за миризмите, за детския плач, за виковете на жената, за странния диалог с нощи и за черния призрак от днешната нощ. Майя ме слушаше, полуотворила уста, Ван дер Хозе се мръщеше и клатеше неодобрително глава, а Комов не сваляше поглед от лицето ми, присвитите му очи бяха отново втренчени и хладни, лицето му се стегна, той хапеше долната си устна и от време на време напрегнато сплиташе пръсти, та чак кокълчетата им пукаха. Когато спрях, настана мълчание. След това Комов попита. Сигурен ли сте, че именно дете плачеше? Да, да. Във всеки случай много приличаше. Ван дер Хозе шумно поедах и плесна с длан по облегалката на креслото. И ти изтърпя всичко това. Проговори изплашено Майя. Бедният Стасик. Стас, длъжен съм да ти кажа. Започна внушително Ван дер Хозе, но Комов го прекъсна. А камъните? Попита той. Какво, камъните? Не разбрах. Откъде се взеха камъните? Тези на строителната площадка ли? Навярно киберите са ги домъкнали. Каква връзка имат те с всичко това? Откъде киберите биха могли да намерят камъни? Ами. Започнах аз и млъкнах. Действително, откъде? Около нас има пясъчен плаж, продължи Комов. Без нито едно камъче. Киберите не са се отлъчвали от площадката. Откъде са се взели на пистата камъните и клонките? Той ни огледа и се усмихна. Разбира се, това са риторични въпроси. Мога да добавя, че и зад кърмата, точно под маяка, има цяло находище от камъни. Много любопитно находище. Мога също да добавя. Стас, извинете, вие свършихте ли? Благодаря. А сега чуйте какво се случи с мен. Оказа се, че и на Комов не му е било леко. Наистина, неговите изпитания са били от малко по-друг характер. Изпитания на интелекта. На втория ден след пристигането, когато пускал в езерото пантианските риби, забелязал на 20-ти крачки от себе си необикновено ярко червено петно, което се разпръснало и изчезнало, преди той да се реши да приближи. На следващия ден намерил на самия връх на кота 12 умряла риба, явно една от пуснатите преди това. Сутринта на четвъртия ден се събудил с усещане, че в каютата се намира някой чужд. Нямало никой, но Комов като че ли чул млясването на разтварящата се мембрана на люка. Когато излязъл от кораба, той открил, първо, находището на камъните около кърмата и, второ, камъни и снопчета клони на строителната площадка. След разговора с мен окончателно се убедил, че в околностите на кораба става нещо нередно. Бил почти сигурен, че разузнавателните групи са пропуснали някакъв извънредно важен фактор, действащ на планетата, и само дълбокото му убеждение,
че е невъзможно да не се забележи наличието на разумен живот, го удържало от най-решителните стъпки. Взел само всички мерки районът на действие на нашата група да не стане обект за нашествие на любопитни безделници. Именно поради тази причина се е стремял така да формулира експертното заключение, че то да не предизвика ни най-малкото подозрение. Същевременно моето възбудено потиснато състояние прекрасно потвърждавало предварителния му извод, че неизвестните същества са способни да проникнат в кораба. Той започнал да чака това проникване и го дочакал тази сутрин. Резюмирам, обяви той, сякаш четеше лекция. Поне този район на планетата, въпреки данните на предварителните изследвания, се обитава от едри гръбначни същества, при това има всички основания да се предполага, че са разумни. По всяка вероятност това са троглодити, приспособили се към живот в подземните кухини. Съдейки по това, на което бяхме свидетели, средният абориген прилича анатомично на човека, притежава ярко изразена способност за мимикрия, а също и, вероятно, във връзка с това, способност за възпроизводство на защитно отвличащи фантоми. Трябва да кажа, че подобна възможност при едрите гръбначни досега е открита само при някои гризачи на Пандора, на Земята такава способност притежават някои видове главоноги мекотели. А сега бих искал особено да подчертая, че независимо от тези нечовешки и изобщо нехуманоидни способности тукашният абориген не само в анатомично, но и в физиологично, и в частност в неврологично отношение е необикновено, не бивало близък до земния човек. Аз свърших. Как така, свършихте? Извиках оплашено. А моите гласове? Значи са били халюцинация? Комов се усмихна. Стас, успокойте се, каза. Вие сте напълно в ред. Вашите гласове лесно ще бъдат обяснени, ако се предположи, че устройството на гласовия им апарат е идентично на нашето. Сходството на гласовия апарат плюс развитата способност за имитация, плюс хипертрофираната фонетична памет. Чакайте, каза Майя. Разбирам, че биха могли да подслушват нашите разговори, но как да обясним женския глас? Комов кимна. Да, налага се да предположим, че са присъствали на агонията. Майя подсвирна. Много е сложно, промърмори тя със съмнение. Предложете друго обяснение, възрази хладно Комов. Впрочем, навярно скоро ще научим имената на загиналите. Ако пилотът се е казвал Александър. Е, добре, казах. А детето, което плачеше? А вие сигурен ли сте, че именно дете е плакало? А какво друго? Комов се втренчи в мен, натисна плътно с пръсти горната си устна и изведнъж тихо залая. Именно залая, друга дума не мога да подбера. Какво беше това? Попита. Куче ли? Прилича, казах му с уважение. Ето какво, аз произнесох фраза на едно от наречията на Леонида. Бях поразен. Майя също. Известно време всички мълчаха. Без съмнение беше така, както каза той. Всичко се изясни, получи се много изящно, но... Разбира се, беше много приятно да знаеш, че страховете ти са минали и че именно на нашата група и провървя да открие още една хуманоидна раса. Същевременно това означаваше най-решителна промяна в съдбите ни. Пък и не само в нашите. Първо, дори и с просто око се виждаше, че проектът Ноев ковчег е пропаднал. Планетата беше заета, налагаше се да се търси друга за пантианците. Второ, ако се изяснеше окончателно, че аборигените са разумни, навярно ще ни отпратят веднага от тук, а вместо нас ще пристигне комисията по контактите. Разбира се, всички тези разсъждения бяха очевидни не само за мен, но и за останалите. Вандерхузе разстроено дръпна бакенбардите си и каза. Защо пък именно разумни? Според мен за сега абсолютно от нищо не следва, че те непременно са разумни, вие как мислите, Геннадий? Аз не твърдя, че те непременно са разумни, възрази Комов. Аз само казах, има всички основания да се предполага, че това е така. Но какви са тези всички основания? Продължаваше да се разстройва Вандерхузе. Никак не му се искаше да напуска мястото, с което е свикнал. Известна беше неговата слабост, любов към опознатите места. Що за основания са това? Само външният вид. Работата не е само в анатомията, каза Комов. Камъните под маяка са разположени във видим ред, това са някакви знаци. Камъните и клонките на пистата.
Нищо не искам да твърдя категорично, но всичко това много прилича на опит да се влезе в контакт, осъществяван от хуманоиди с първобитна култура. Тайно разузнаване, и едновременно и дарове, и предупреждение. Да, има такова нещо, промърмори Ван дер Хозе и потъна в размисъл. Отново последва мълчание, после Майя тихо попита. А откъде следва, че те са чак толкова близки на хората по своята физиологична и нервна организация? Комов удовлетворено закима. По този въпрос ние също разполагаме само с косвени съображения, каза той. Но те са достатъчно солидни. Първо, аборигените са способни да проникнат в кораба. Корабът ги пуска. За сравнение ще ви припомня, че нито тагорецът, нито дори пантианинът, при цялото им огромно сходство с човека, не могат да преодолеят мембраната на люка. Люкът просто няма да се отвори пред тях. Тук аз се ударих по челото. Дявол да го вземе. Значи всички мои кибери са били напълно вред. Просто аборигените навярно са притичвали пред Том и той се е спирал, защото се е боял да не прегази човек. Пък навярно и те са смятали Том за живо същество, размахвали са ръце и случайно са му подали сигнал. Опасност? Веднага в кораба? Този сигнал е много прост. Показах го. Е, и моите момчета са се втурнали един през друг към трюма. Разбира се, че така е било. Пък и сега с очите си видях, Том реагира на аборигена като на човек. Тоест? Бързо попита Комов. Тоест, когато аборигенът се появи в зрителното поле на визиорите му, Том сигнализира, чакам заповеди. Това е много ценно наблюдение, произнесе Комов. Ван дер Хозе въздъхна тежко. Да, каза Майя. Край на Ноевия ковчег. Жалко. Какво ще стане сега? Попитах, без да адресирам към някого въпроса си. Не ми отговориха. Комов повдигна листчетата с записките си, под тях се показа кутията на диктофона. Моля за извинение, обяви той, като се усмихваше очарователно. За да не се губи на празно време, записах нашата дискусия. Благодаря за точно поставените въпроси. Стас, ще ви помоля да закодирате всичко това и да го изпратите чрез извънреден импулс направо в центъра, копие до базата. Бедният Сидоров, тихо каза Ван дер Хозе. Комов го изгледа изкъсо и отново наведе очи към документите. Майя отдръпна креслото. Във всеки случай, моята квартириерска мисия тук свърши, проговори тя. Отивам да си събирам багажа. Една минута, спря я Комов. Попитахте какво ще стане сега. Отговарям. Като пълномощен член на комисията по контактите поемам командуването. Обявявам целия наш район за зона на предполагаемия контакт. Яков, моля ви, съставете необходимата радиограма. Всички работи по проекта Ноев ковчег се прекратяват. Роботите се демобилизират и се прехвърлят в трюма. Излизането от кораба ще става само с мое лично разрешение. Днешният лов с хрътки вероятно вече е създал определени трудности за контакта. Нови недоразумения биха били крайно нежелателни. И така, Майя, моля ви да вкарате глайдера в хангара. Стас, моля заемете се с вашата киберсистема. Той вдигна пръста си. Но отначало изпратете записа на дискусията. Усмихна се и искаше да каже още нещо, но в това време затрака дешифраторът на радиостанцията. Ван дер Хозе протегна дългата си ръка, извлече от приемното отделение картичката с радиограмата и я прегледа набързо. Веждите му се повдигнаха. Хе-ме, каза той. Схващат по въздуха. Геннадий, вие случайно да не сте индуктор-звезда? Звезда-индуктор, в случая телепат, внушаващ мисли от разстояние, б. П. Р. Предаде картичката на Комов. Комов също я прегледа набързо и веждите му също така се повдигнаха. Ето това вече не го разбирам, промърмори той, хвърли картичката на масата и се заразхожда из каютата, сложил ръце отзад. Взех картичката. Майя развълнувано сумтеше над ухото ми. Действително радиограмата беше неочаквана. Извънредна. Нулево пространствена връзка. Центърът, комисията по контактите, Горбовски, за началника на базата Ноев ковчег Сидоров. Незабавно да се прекратят всички работи по проекта. Да се подготви възможната евакуация на личния състав и оборудването. Допълнение, за пълномощния представител на Комкона Комов. Обявявам района на Р2 за зона на предполагаем контакт. За ръководител се назначавате вие. Ето, това е работа. Възхити се Майя. Горбовски. Страшен е той е Горбовски. Комов се спря и ни огледа изпод вежди.
Моля всички да пристъпят към изпълнение на моите разпореждания. Яков, намерете ми, моля, копието на нашето експертно заключение. Заедно с Вандерхузе той се задълбочи в изучаването на копието, Майя излезе да прибере глайдера, аз се нагласих до радиостанцията и започнах да кодирам нашата дискусия. Но не минаха и две минути и дешифраторът отново затрака. Комов отблъсна Вандерхузе и се хвърли към радиото. Като се наведе през рамото ми, той зачете жадно редовете, които се появяваха на картичката. Извънредна, нулево пространствена връзка. Центърът, комисията по контактите, Бадер, за капитана на Р2 Вандерхузе. Спешно потвърдете откриването на останките на двете, повтарям, двете тела на борда на кораба и състоянието на бордовия дневник, описан във вашето експертно заключение. Бадер, Комов прехвърли картичката на Вандерхузе. Ето, значи, каква била работата, проговори той. Така, така. После се обърна към мен. Стас, с какво се занимавате сега? Кодирам, отвърнах на мусено. Не разбирах нищо. Я ми подайте диктофона, каза той. За сега ще се въздържим. Прибра диктофона в горния джоб на дрехата си и акуратно закопча капачката му. И така, Яков, потвърдете това, което искат от вас. Стас, предайте потвърждението. А след това, Яков, аз бих ви помолил. В това вие се оправяте по-добре от мен. Бъдете така любезен, поровете в нашата филмотека и прегледайте цялата официална документация относно бордовите дневници. Аз и така знам всичко относно бордовите дневници, възрази недоволно Вандерхузе. Вие по-добре ми кажете какво ви интересува. И аз самият не зная точно какво ме интересува. Интересува ме случайно или преднамерено е бил и стритбордовият дневник. Ако е преднамерено, то защо? Вие сам виждате, Бадер също се интересува от това. Яков, постарайте се. Съществуват все пак някакви правила, които предвиждат унищожаването на бордовия дневник. Не съществуват такива правила, промърмори под носа си Вандерхузе, но все пак отиде да провери. Комов седна да пише потвърждението, аз се мъчех да разбера какво се е случило, защо е тая паника и как в центъра са могли да се усъмнят в съвършено ясните формулировки на заключението. Не беше възможно те да са си помислили, че сме объркали останките на земния жител с останките на някакъв абориген и сме прибавили един труп в повече. И как все пак, дявол да го вземе, Горбовски е успял да се досети какво става при нас. Не стигнах до никъде в моите разсъждения, тъжно гледах към работните екрани, където всичко беше така ясно и разбираемо, и си мислех с горчивина, че възтъпият човек печално много прилича на кибер. Ето, сега седя, тъпо изпълнявам заповедите. Казаха ми да кодирам, кодирах, казаха ми да прекратя, прекратих, а какво става, защо става, как ще свърши всичко, нищо не разбирам. Съвсем като моя Том, сега работи, бедничкият, с пот на челото, старае се по-добре да изпълни моите разпореждания и дори не се и досеща, че след 10 минути ще отида, ще го прибера заедно с цялата компания в трюма и работата му ще се окаже безсмислена, а самият той, никому не нужен. Комов ми предаде потвърждението, аз закодирах текста, изпратих го и вече се канех да седна зад моя пулт, когато прозвуча повикването на базата. Р2. Осведоми се спокоен глас. Сидоров се обажда. Р2 слуша. Отговорих незабавно. Говори кибертехникът Попов. Вие кого търсите, Михаил Албертович? Повикайте Комов, моля. Комов вече седеше в съседното кресло. Слушам те, Атос, каза той. Какво се е случило при вас? Попита Сидоров. Аборигени, отвърна Комов, като се позабави. По-подробно, ако може, каза Сидоров. Първо, имай предвид, Атос, каза Комов, че не знам и не разбирам откъде Горбовски е узнал за аборигените. Ние самите започнахме да разбираме какво става едва преди 2 часа. Подготвих информация за теб, започнах вече да я кодирам, но тук всичко така се обърка, че съм принуден да те помоля да потърпиш още малко. Старият Бадер ме насочи към такава идея. С една дума, моля те, потърпи. Ясно, каза Сидоров. Но фактът за съществуването на аборигените достоверен ли е? Абсолютно, отговори Комов. Чу се как Сидоров въздъхна. Е, какво пък, рече той. Няма какво да се прави. Ще започнем всичко от начало. Много съжалявам, че стана така, произнесе Комов. Честна дума, съжалявам. Нищо, каза Сидоров. Ще преживеем и това.
Той помълча. Как смяташ да постъпиш по-нататък? Ще чакаш ли комисията? Не. Започвам още днес. И много те моля, остави Ер-2 заедно с екипа и на мое разположение. Разбира се, отвърна Сидоров. Е, да не ти преча повече. Ако нещо ти потрябва. Благодаря, Атос. И не се огорчавай, всичко ще се оправи. Да се надяваме. Те се сбогуваха. Комов си захапа нокътя на палеца, погледна ме с някакво непонятно раздразнение и отново започна да се разхожда из кабинета. Досещах се каква е работата. Комов и Сидоров бяха стари приятели, заедно са учили, заедно са работили някъде си, но на Комов винаги и във всичко му е вървяло, а Сидоров го наричаха зад гърба му Атос неудачникът. Не знам защо е станало така. Във всеки случай Комов навярно се чувстваше сега много неловко. А като се прибави радиограмата на Горбовски. Излизаше, че Комов е информирал центъра през главата на Сидоров. Преместих се тихо зад моя пулт и спрях киберите. Комов седеше на масата, гризеше си нокътя и се блещеше към разхвърляните листчета. Поисках разрешение да изляза навън. Защо? Едва не се нахвърли той, но се овладя веднага. А, кибернетичната система. Разбира се, разбира се. Но щом завършите, веднага се връщайте. Вкарах момчетата в трюма, демобилизирах ги, закрепих ги за в случай на внезапен старт и постоях малко край люка, като гледах към опустялата строителна площадка, към белите стени на неосъществената метеорологична станция, към айсберга, все така идеален и равнодушен. Сега планетата ми се струваше някак си по-друга. Нещо се измени в нея. Появи се някакъв смисъл в тази мъгла, в дребните хръсталаци, в скалистите планински разклонения, покрити с виолетови петна сняг. Разбира се, тишината остана, но я нямаше вече пустотата и това беше добре. Върнах се в кораба, хвърлих поглед в кают компанията, където сърдитият Ван дер Хозе се ровеше в филмотеката, но чувствата бушуваха в мен и аз се отправих за разтуха при Майя. Майя беше разстлала по цялата каюта огромна лепена карта и лежеше върху нея, като я разглеждаше с лупа. Тя дори не се обърна. Нищо не разбирам, каза сърдито. Тук те няма къде да живеят. Всичките щогоде подходящи за живеене точки ние ги изследвахме. Няма да се напъхат в блатото, я. А защо да не бъде в блатото? Попитах, като сядах. Майя седна по-турски и се взря в мен през лупата. Хуманоидът не може да живее в блато, солидно заяви тя. Но защо, възразих. У нас, на Земята, е имало племена, които са живеели дори в езерата, в наколни жилища. Ако имаше поне една постройка в тези блата, каза Майя. А може би те живеят под водата като водните паяци, в такива въздушни мехури? Майя помисли. Не, отвърна тя със съжаление. Той щеше да бъде кален, щеше да намъкне кал в кораба. Ами ако те имат водоотблъскващ слой на кожата си. Водокалоотблъскващ. Видя ли го как лъщи? И когато избяга, на къде избяга? И такъв начин на придвижване, с каква цел? Завърза се дискусия. Под тежестта на многочислените хипотези, които предлагах, Майя беше принудена да се съгласи, че теоретически нищо не пречи на аборигените да живеят във въздушни мехури, макар че лично тя, Майя, все пак е склонна да предполага, че е прав Комов, който счита аборигените за пещерни хора. Да беше видял какви клисури има, каза тя. Ето, там да можеше да се отиде. Тя взе да показва на картата. Дори на картата тия места изглеждаха неприветливи. Отначало ивица от хълмове, покрити с дръвчета джуджета, след нея бездънните разломи на скалистите предпланини, накрая, самият хребет, див и жесток, покрит с вечни снегове, а отвъд хребета, безкрайна камениста равнина, унила, съвършено безжизнена, изрязана на длъж и на шир от дълбоки каньони. Това беше един напълно замръзнал, изстинал свят, свят на настръхналите минерали и само при мисълта, че може да се живее тук, да се стъпва с боси крака по натрошените камъни, кожата на гърба ми започваше да настръхва. Нищо страшно, утешаваше ме Майя, мога да ти покажа инфрачервени снимки на тази местност. Под това плато има обширни участъци на подземна топлина, така че ако те живеят в пещерите, то от студ поне не страдат. Веднага се хванах за думите й, а с какво се хранят? Ако има пещерни хора, каза Майя, може да има и пещерни животни. Освен това, мъхове, гъби, може да си представим и растения, които осъществяват фотосинтезата при инфрачервена светлина.
Представях си този живот, жалка пародия на това, което ние считаме за живот, упоритата, но вяла борба за съществуване, чудовищното еднообразие на впечатленията и ми стана ужасно тъжно за аборигените. И заявих, че грижата за тази раса е задача също така достатъчно благородна и благодарна. Майя възрази, че това е съвсем друго нещо, че пантианците са обречени и ако нас ни нямаше, те просто биха изчезнали, биха прекратили своята история. Що се отнася до тукашния народ, то съвсем не се знае дали сме им притрябвали. Може би те и без нас процъфтяват. Това е наш стар спор. По мое мнение, човечеството знае достатъчно, за да съди кое развитие е исторически перспективно, а кое – не. Майя се съмнява в това. Тя твърди, че ние знаем нищожно малко. Влезли сме в съприкосновение с 12 разумни раси, при това 3 от тях са нехуманоидни. В какви отношения се намираме с тези нехуманоиди, навярно и самият Горбовски не може да каже, встъпили ли сме в контакт с тях или не сме встъпили, а ако сме встъпили, по взаимно съгласие ли или сме им се натрапили, а може би те изобщо ни възприемат не като братя по разум, а като рядко явление на природата, нещо като необикновени метеорити. А ето, с хуманоидите всичко е ясно, от 9-те хуманоидни раси само 3 се съгласиха да имат нещо общо с нас, при това леонидяните например, охотно споделят с нас своята информация, а нашата, земната, много вежливо, но решително отхвърлят. Струват и се съвсем очевидно нещо, квазиорганичните механизми са много по-рационални и икономични от опитомените животни, но леонидяните се отказват от механизмите. Защо? Известно време ние спорихме, защо, после се объркахме, без да забележим разменихме възгледите си при мен и Майя това се случва често и накрая Майя заяви, че всичко това са глупости. Не е там работата. Ти разбираш ли в какво се състои главната задача на всеки контакт? Попита тя. Разбираш ли защо ето вече 200 години човечеството се стреми към контакти, радва се, когато те се осъществят, тъгува, когато не излиза нищо. Естествено, разбирах. Изучаване на разума, казах. Изследване на висшия продукт на развитието на природата. В общи черти това е вярно, отговори Майя, но това са само думи, защото в действителност нас ни интересува не проблемът за разума изобщо, а проблемът за нашия, човешкия разум, с други думи ние преди всичко се интересуваме от нас самите. Вече 50 000 години се мъчим да разберем какво представляваме, но като се гледа отвътре, тази задача не може да се реши, както е невъзможно и да вдигнеш сам себе си за косата. Трябва да се погледнеш отвън, с чужди очи, съвсем чужди. А за какво всъщност е нужно това? Осведомих се агресивно. Затова, солидно каза Майя, че човечеството става галактическо. Например, как си представяш ти човечеството след 100 години? Как си го представям? Вдигнах рамене. Ами така, както и ти. Край на биологичната революция, преодоляване на галактичната бариера, излизане в нула света. Е, и широко разпространение на контактното виждане, реализиране на абстракциите. Не те питам как си представяш постиженията на човечеството след 100 години. Питам те как си представяш самото човечество след 100 години. Запремигвах объркано. Не схващах разликата. Майя ме гледаше победоносно. За идеите на Комов чува ли си? Попита тя. Вертикален прогрес и така нататък. Вертикален прогрес. Майче си спомнях нещо подобно. Почакай. Това са, струва ми се, боровик. Микава. Нали? Тя бръкна в масата и започна да рови в нея. Ето, ти тогава танцуваше в бара със своята танечка, а Комов събираше младежите в библиотеката. На... Тя ми подаде кристалофона. Слушай. Сложих неохотно кристалофона и започнах да слушам. Беше нещо като лекция, четеше я Комов и записът започваше от средата на думата. Комов говореше, без да бърза, просто, много достъпно, като се приспособяваше, изглежда, към нивото на аудиторията. Той даваше много примери, остроумничеше. Според него излизаше примерно следното. Земният човек е изпълнил всички задачи, които е поставил пред себе си, и става галактичен човек. 100 000 години човечеството се е промъквало по тясна пещера, през затрупвания, през гастелаци, загивало е под срутванията, попадало е в задънени улици, но пред него винаги е била синевата, светлината, целта и ето, ние се разляхме по равнината. Да, равнината е голяма, има къде да се разливаме.
Но сега ние виждаме, че това е равнина, а над нея е небето. Ново измерение. Да, на равнината е хубаво и може колкото искаме да се занимаваме с реализацията на абстракциите. И ти се струва, че никаква сила не ни гони нагоре, в новото измерение. Но галактичният човек не е просто земен човек, живеещ в просторите на галактиката по законите на Земята. Той е нещо повече. С други закони на съществуването, с други цели на съществуването. Обаче ние не знаем нито тези закони, нито тези цели. Така че всъщност думата е за формулиране идеала на галактичния човек. Идеалът на земния човек се е градил в течение на хилядолетия върху опита на дедите, върху опита на най-различните форми на живота от нашата планета. Идеалът на галактичния човек, изглежда, трябва да се изгражда върху опита на галактическите форми на живот, върху историческия опит на различните разуми в галактиката. До сега ние дори не знаем как да подходим към тази задача, а нали на нас предстои да я решим, при това така да я решим, че да сведем до минимум броя на възможните жертви и грешки. Човечеството никога не поставя пред себе си задачи, които не е готово да реши. Това е дълбоко вярно, но това е и мъчително. Записът свършваше също на средата на думата. Честно казано, всичко това някак си не достигна до мен. Какво общо има тук галактическият идеал? Според мен хората в космоса съвсем не стават някакви галактични. Аз бих казал, че обратното, хората носят със себе си в космоса Земята, земния комфорт, земните норми, земния морал. И ако бъдем откровени, то за мен, пък и за всички мои познати, идеал на бъдещето е нашата малка планетка, достигнала до края на галактиката, а след това може би и зад нейните предели. Примерно в такъв ред започнах да излагам своите съображения пред Майя, но тук забелязахме, че в каютата, навярно отдавна, присъства Иван Дерхузе. Той стоеше, облегнат на стената, дърпаше своите рисови бакенбарди и ни разглеждаше с замислено разсеян камилски израз на физиономията си. Станах и преместих стола към него. Благодаря, произнесе Ван Дерхузе, но по-добре да постоя прав. А вие какво мислите по този повод? Воинствено го попита Майя. По кой повод? По повод на вертикалния прогрес. Ван Дерхузе помълча известно време, след това въздъхна и каза. Не е известно кой първи е открил водата, но е съвсем сигурно, че това не са рибите. Ние се замислихме напрегнато. След това Майя просия, вдигна пръст и каза. О! Не е мое, възрази меланхолично Ван Дерхузе. Това е много стар афоризъм. Той ми харесваше отдавна, само че все нямаше случай да го приложа. Помълча малко, после каза, що се касае до бордовия дневник. Представяте ли си, действително е имало такова правило? Какъв бордови дневник? Попита Майя. Какво общо има с това бордовият дневник? Комов помоли да намеря правилата, предписващи унищожаването на бордовите дневници, тъжно обясни Ван Дерхузе. Е, и? Казахме едновременно. Ван Дерхузе помълча отново, след това махна с ръка. Срамота, каза той. Оказа се, че има едно такова правило. По-точно, имало е. В стария сборник с инструкции. В новия го няма. Откъде можех да знам? Да не съм историк. Той се замисли. Майя нетърпеливо се размърда. Да, каза Ван Дерхузе. Та, значи, ако ти си претърпял авария на неизвестна планета, населена от разумни същества, не хуманоиди или хуманоиди, но намиращи се в стадии на ярко изразена машинна цивилизация, ти си задължен да унищожиш всички космографски карти и бордови дневници. Ние с Майя се спогледахме. Този клетник, командирът на Пеликан, продължи Ван Дерхузе, навярно отлично е познавал старите закони. Защото това правило сигурно е от 200 години, измислили са го още в зората на звездните полети, измислили са го чисто умозрително, защото са се стараили да предвидят всичко. Но нима е възможно да се предвиди всичко? Въздъхна. Разбира се, можеше да се досети човек защо с бордовия дневник е станало така. И Комов се досети. И знаете ли как реагира на моето съобщение? Не, казах аз. Как? Кимна и се зае с други задачи, каза Майя. Ван Дерхузе я погледна с възхищение. Правилно. Потвърди той. Именно кимна и именно се зае с други задачи. Ако бях на негово място, щях да се радвам целия ден, че съм толкова досетлив. И какво значи излиза? Каза Майя. Значи, или не хуманоиди, или хуманоиди, но в стадии на машинна цивилизация. Нищо не разбирам. Ти разбираш ли нещо?
попита ме тя. Много ме забавлява този маниер на Майя гордо да заявява, че не разбира нищо. И аз самият често постъпвам така. Те са се приближили до пеликан на велосипеди, подсказах аз. Майя нетърпеливо махна с ръка. Тук няма никаква машинна цивилизация, промърмори тя. Няма и не хуманоиди. Гласът на Комов обяви по вътрешната връзка. Вандерхузе, Глумова, Попов, моля да се явите в кабината. Започва се. Каза Майя, като скочи. Ние нахълтахме на куп в кабината. Комов стоеше до масата и поставяше портативния транслатор звезда в пластмасов кълъв. Ако се съди по положението на превключвателите, транслаторът беше включен към бордовия компютър. Лицето на Комов беше необикновено загрижено, някак си много човечно, без онази своеобразна, дотегнала ни ледена съсредоточеност. Звезда транслатор, машина за превод. Б. П. Р. Аз излизам, заяви той. Като авангард. Яков, вие оставате старши. Най-важното е, да се осигури непрекъснато наблюдение и редовна работа на бордовия компютър. При появата на аборигените незабавно ме уведомете. Препоръчвам ви да въведете трисменен пост пред обзорните екрани. Майя, вървете веднага при екраните. Стас, там са моите радиограми. Предайте ги колкото се може по-бързо. Мисля, че няма нужда да ви обяснявам защо никой не трябва да излиза от кораба. Това е всичко. А сега, на работа. Седнах при радиостанцията и започнах да работя. Комов и Вандерхузе говореха нещо тихо зад гърба ми. На другия край на кабината Майя настройваше екраните за кръгов обзор. Аз сортирах радиограмите. Да, докато ние решавахме философски проблеми, Комов беше работил здравата. Почти всички негови радиограми бяха отговори. Поради липса на специални указания само предалях реда на срочност. Е2, Комов, центъра, за Горбовски. Благодаря за любезното предложение, смятам, че нямам право да ви откъсвам от по-важните задачи, ще ви държа в течение за всички новини. Е2, Комов, центъра, за Бадер. Принуден съм да се откажа от поста главен ксенолог на проекта Ноев Ковчег 2. Препоръчвам ви Мираджиби. Е2, Комов, базата, за Сидоров. Моля те, избави ме от доброволците. Е12, Комов, Европейския пресцентър, за Домбини. Смятам за преждевременно присъствието тук на ваш научен коментатор. За информация моля да се отнасяте до центъра, комисията по контактите. И така нататък в същия дух. 5 радиограми бяха за централния информационен пункт. Тях не ги разбрах. Работата ми беше в най-големия си разгар, когато отново записука дешифраторът. Откъде е? Попитаме Комов от другия край на кабината. Той стоеше до Майя и разглеждаше околностите. Център, исторически отдел. Прочетох аз. Е, най-после. Каза Комов и тръгна към мен. Проектът Ноев Ковчег, четях аз. Е2, за Вандерхузе и Комов. Информация. Откритият от вас кораб с регистрационен номер такъв и такъв е експедиционният звездолет Пилигрим, вписан в регистрите на Порт Деймос, тръгнал на 2 януари 231 година на свободно разузнаване в зона Ц. За последен път се е обадил на 6 май 234 година от областта Сянка. Екипаж – Мария Луиза Семенова и Александър Павлович Семенов. От 21 април 233 година пътник – Пиер Александрович Семенов. Архивът на Пилигрим. Там имаше още нещо, но в този момент Комов изведнъж се изсмя зад гърба ми и аз се обърнах изумен към него. Комов се смееше, Комов сияеше. Така си и мислех. Тържествуващо каза той, а ние всички го гледахме с отворени уста. Така си и мислех. Това е човек. Разбирате ли, момчета? Това е човек. Глава 5. Хора не хора. Стойте си по местата. Весело изкомандва Комов, подхвана кълъфите с апаратурата и излезе. Погледнах Майя. Тя стоеше като вкаменена посредата на кабината с замъглен поглед и беззвучно мърдаше устните си, мислеше. Погледнах Вандерхузе. Веждите на Вандерхузе бяха високо вдигнати, бакенбардите му бяха разрошени и за пръв път, откак го помня, той приличаше не на млекопитаещо, а на риба дявол, извадена от водата. На обзорния екран Комов, накачен с апаратурата, бодро крачеше към блатото по край строителната площадка. Така-така. Произнесе Майя. Ето, значи, за какво са били играчките. Защо? Живо се заинтересува Вандерхузе. Той е играл с тях, обясни Майя. Кой?
Попита Ван дер Хозе. Комов ли? Не. Семионов. Семионов ли? Повтори очудено Ван дер Хозе. Хеме. Е, и какво? Семионов, малкият, нетърпеливо казах. Пътникът. Детето. Какво дете? Детето на Семионови. Каза Майя. Разбирате ли сега за какво им е било шиещото устройство? Разните му там шапчици, камизолки и пеленки. Пеленки. Повтори поразеният Ван дер Хозе. Значи, на тях им се е родило дете? Да. Аз дори се очудих къде са намерили пътник, при това със същото фамилно име. На мен дори и на ум. Разбира се. Прозвуча сигналът на радиоповикването. Отговорих машинално. Беше Вадик. Говореше бързо и тихо, изглежда се боеше, че ще го засекат. Стас, какво се е случило при вас? Само по-бързо, ние сега се вдигаме. Това бързо не можеш го разказа, отвърнах недоволно. А ти, с две думи. Кораба на странниците ли сте намерили? Какви странници? Смаях се аз. Къде? Ами, тези. Които ги търси Горбовски. Кой го е намерил? Вие сте го намерили. Намерили сте го, нали? Гласът му изведнъж се промени. Проверявам настройката, строго произнесе той. Прекъсвам. Какво са намерили там? Попита Ван дер Хозе. Какъв кораб? Махнах с ръка. Просто така, любопитни. Значи, той се е родил през април 33-та, а за последен път те са се обадили през май 34-та. Яков, колко често е трябвало да предават съобщения? Веднъж на месец, каза Ван дер Хозе. Ако корабът се намира в свободно разузнаване. Една минутка, спрях глас. Май, юни. 13 месеца, каза Майя. Не повярвах и пресметнах наново. Да, проговорих. Невероятно, нали? Какво, собствено, е невероятно? Внимателно попита Ван дер Хозе. В деня на катастрофата, отвърна Майя, детето е било на година и един месец. Как е оживяло? Аборигените, казах. Семионов е изтрил бордовия дневник. Значи е видял някого. И нямаше защо Комов да ми се зъби. Това беше истински детски плач. Какво, да не би да не съм чувал едногодишни деца? Те са записали всичко, а когато пораснало, дали са му го да чуе? За да се запише, трябва да има техника, проговори Майя. Е, ако не са записали, то са запомнили, отвърнах. Това не е важно. Аха, произнесе Ван дер Хозе. Той е видял или не хуманоиди, или хуманоиди, но в стадии на машинна цивилизация. И за това е изтрил бордовия дневник. Според инструкцията. Не прилича на машинна цивилизация, рече Майя. Значи, не хуманоиди. Мен ме осени изведнъж. Момчета, казах, ако тук има не хуманоиди, това е такъв случай, че просто не знам. Човек-посредник, разбирате ли? Той е и човек, и не човек, хуманоид и не хуманоид. Такова нещо още не се е случвало. Затова никой дори не би посмял да мечтае. Бях във възторг. Майя също беше във възторг. Перспективите ни заслепяваха. Мъгливи, неясни, но ослепително пъстри. Работата не беше само в това, че за пръв път в историята ставаше възможен контактът с нехуманоиди. Човечеството получаваше едно уникално огледало, пред човечеството се отваряше врата към съвършено недостъпния по-рано, непостижим свят на една принципно друга психология и най-после мъгливите идеи на Комов за вертикалната цивилизация получаваха експериментален фундамент. За какво име на нехуманоидите да се занимават с човешко дете? Произнесе замислено Ван дер Хозе. За какво име и какво разбират от това? Перспективите загубиха малко от блясъка си, но Майя веднага каза предизвикателно. На Земята са известни случаи, когато нехуманоиди са възпитавали човешки деца. Но това е на Земята. Каза тъжно Ван дер Хозе. И беше прав. Всички известни разумни нехуманоиди стояха много по-далеч от човека, отколкото вълците или дори октоподите. Нали такъв сериозен специалист, като Крюгер твърдеше, че разумните голи охлюви от Гарота възприемат човека с цялата негова техника не като явление от реалния свят, а като плод на своето невъобразимо въображение. И въпреки всичко той е оцеляло и е пораснало. Каза Майя. И също беше права. Аз по природа съм скептик. Не обичам да прекалявам и много да фантазирам. Не съм като Майя. Но тук просто нищо друго не може да се предположи. Дете на една година. Ледена пустиня. Самичко. Съвсем ясно бе,
че оставено само на себе си, нямаше да може да оживее. А от друга страна, изтритият мордови дневник. Какво още би могло да се измисли? Някакви пришълци хуманоиди случайно са се оказали тук, отгледали са го, а след това са отлетели. Глупаво е, нали? А може би то не е оживяло, каза Майя. Може би всичко, което е останало от него, са плачат му и гласовете на родителите му. За момент ми се стори, че всичко рухна. Тая Майя все ще измисли нещо. Но веднага се образих. А как влиза в кораба? Как командва моите кибери? Не, драги мои, или ние сме срещнали в космоса една точна, разбирате ли, точна, идеална реплика на човечеството, или това е космически Маугли. Не зная кое е по-вероятно. Аз не зная, проговори Майя. Аз, каза Ван дер Хозе. От репродуктора се разнесе гласът на Комов. Внимание, вие на борда. Излязох на позиция. Добре да се наблюдава околността. От тук не виждам много. Радиограми имаше ли? Погледнах в приемното отделение. Цяла пачка, отговорих аз. Цяла пачка, каза Ван дер Хозе по микрофона. Стас, изпратихте ли моите радиограми? А, още не всичките, отвърнах аз, сядайки бързо пред радиостанцията. Още не всичките, съобщи Ван дер Хозе по микрофона. Безредие цари на палубата, заяви Комов. Стига сте философствали, започвайте работа. Майя, следете екраните. Забравете всичко и следете екраните. Попов, след 10 минути и последната ми радиограма да бъде в ефира. Яков, прочетете какво е дошло на мое име. Когато завърших предаването и се огледах, всички работеха. Майя седеше пред наблюдателния пулт, на панорамния екран се виждаше Комов, една мъничка фигурка край самия бряг, над блатото се движеше мъглата и никакво друго движение не се забелязваше в кръг от 360 градуса, с радиус 7 км от кораба. Комов седеше с гръб към нас, очевидно очакваше, че нашият Маугли ще се появи от към блатото. Майя бавно въртеше глава, оглеждайки околността, и от време на време даваше максимално увеличение на някой подозрителен участък. Тогава върху екраните на малките монитори се появяваше ту клюмнал храст, ту виолетова сянка на дюна върху изкрящия пясък, ту някое неопределено петно в рядката четина на дърветата джуджета. Ван дер Хозе боботеше монотонно в микрофона. Варианти на психотипа 2.16N/32Z или 16M. Дроп 31 Ипсилон. Достатъчно, отговаряше Комов. Следващата. Земята, Лондон, Картрайт. Уважаеми Геннадий, още веднъж напомням за обещанието ви да дадете мнение. Достатъчно. Следващата. Пресцентърът. Достатъчно. По-нататък, Яков, четете само това, което е от центъра или от базата. Пауза. Ван дер Хозе сортираше картичките. Център, Бадер. Поисканата от вас апаратура 0 се изпраща в базата, съобщете вашите предварителни съображения последните точки. Първо, други вероятни зони, обитавани от аборигените. Достатъчно. По-нататък. В този момент ме повика базата. Сидоров търсеше Комов. Комов е на контакт, Михаил Албертович, казах някак виновно. Контактът започна ли? Не още. Чакаме. Сидоров се покашля. Е, добре, ще се свържа с него по-късно. Не е спешно. Той помълча. Вълнувате ли се? Анализирах състоянието си. Не, че се вълнуваме. Някак странно е. Като на сън. Като в приказките. Сидоров въздъхна. Няма да ви преча, каза той. Желая ви успех. Аз му благодарих. След това сложих лакът на пулта, подпрях брадата си с ръка и отново се задълбочих в своите усещания. Да, беше някак си странно. Човек не човек. Майче всъщност, то не може да бъде наречено човек. Човешкото дете, възпитано от вълците, става вълк. От мечките, мечка. Ами ако един октопод се заеме да възпитава човешко дете, не да го яде, а да започне да го възпитава. Работата дори не е в това. И вълкът, и мечката, и октоподът, всички те са лишени от разум. Или поне от това, което ксенолозите наричат разум. А ако нашия Маугли са го възпитали разумни същества, които в известен смисъл са октоподи? И дори още по-чужди от октоподите. Та нали те са го научили да излъчва защитни фантоми, научили са го на мимикрия, човешкият организъм не е пригоден за подобни номера, значи това е изкуствено приспособление. Чакай, а за какво му е тая мимикрия?
От кого е приучен да се защищава? Нали планетата е пустинна? Значи, не е пустинна. Аз си представих огромни пещери, изпълнени с тайнствена виолетова светлина, мрачни разклонения, в които се е притаила смъртна опасност, и малкото момченце, което се прокрадва по край лепкавата стена, готово всеки момент да изчезне, да се разтвори в измамното сияние, като остави на врага своята нетрайна, разтопяваща се сянка. Бедното момче, веднага трябва да бъде отведено от тук. Стоп, стоп, стоп! Всичко това е глупост. Това не може да бъде. Не може да съществува сложен, мъдър, с много опит вид живот и около него да не кипи по-елементарен, по-прост живот. Колко вида живи същества откриха тук? Май 11 или 12, и това в целия диапазон от вируса до човешкото дете. Не, това е невъзможно. Тук нещо не е вред. Добре, скоро ще разберем. Мълчугана ще ни разкаже всичко. Ами ако не разкаже? Много ли разказаха на хората за вълците децата вълци? На какво ли разчита Комов? Прииска ми се веднага, без да се бавя, да го попитам на какво разчита. Когато прочете последната радиограма, Ван дер Хозе се изтегна в креслото, сложи ръце на тила и замислено произнесе. А пък аз познавах Семионови. Трябва да кажа, че бяха чудесни и в същото време много странни хора. Романтици, влюбени в миналото. Разбира се, Шура знаеше всички старинни закони, вечно ги цитираше. На нас ни се струваха смешни и нелепи, а той намираше в тях някаква прелест. Катастрофа, агония, страшни чудовища нахълтват в кораба. Да се унищожи бордовият дневник, да се изтрие собствената следа в пространството, та нали на другия и края земята. Да, това е съвсем в неговия стил. Ван дер Хозе помълча. Между другото тези, които търсят усамотение, са много повече, отколкото ние с вас си мислим. Та усамотяването не е толкова лошо нещо, вие как мислите? Не е за мен, кратко каза Майя, без да се откъсва от екрана. Това е, защото си млада, възрази Ван дер Хозе. На твоята възраст Шура Семионов също обичаше и сам да дружи с много хора, и мнозина да дружат с него. И да работят заедно, в голяма шумна група. И да устройват мозъчни битки, и непрекъснато да бъдат във весело напрежение, и непрекъснато да се състезават, все едно за какво, скокове с крила, брой остроти за единица време, знаене наизуст на всякакви таблици. По всичко. А в паузите да пее с акомпанимент на некофон колкото му глас държи куплети, собствено съчинение. Ван дер Хозе въздъхна. Обикновено това свършва с започването на истинската любов. Впрочем за това не знам нищо. Знам само, че от 20-та година Шурик и Мари отидоха с групата за свободно разузнаване. От тогава всъщност нито веднъж не съм ги виждал. Веднъж говорихме по видеото. Тогава бях диспетчер и Шура искаше от мен разрешение за отлитане от Пандора. Ван дер Хозе отново въздъхна. Между другото, бащата на Шура, Павел Александрович, е още жив. Трябва да отидем непременно при него, като се върнем. Помълча. Ако искате да знаете, заяви той, аз винаги съм бил против свободното разузнаване. Архаизъм. Скитът из космоса поединично, а е опасно, научният резултат е нищожен, понякога дори пречат. Помните ли историята с Камерер? Всички те се преструват, че уж сме овладели космоса, че уж се чувстваме в космоса като у дома си. Това не е вярно. И никога няма да бъде вярно. Космосът винаги ще си бъде космос, а човекът винаги ще си бъде само човек. Наистина, ще става все по-опитен и по-опитен, но никакъв опит няма да му е достатъчен, за да се чувства в космоса като у дома си. Според мен Шура и Мари така и не намериха в космоса нищо, или поне нищо такова, за което би си струвало да се разказва на масата в кают-кампанията. Но за това пък са били щастливи, каза Майя, без да се обръща. Защо мислиш така? В противен случай щяха да се върнат. За какво им е трябвало да търсят нещо си, ако и така са били щастливи? Майя погледна сърдито Ван дер Хозе. Изобщо какво друго, освен щастие, си струва да се търси? Бих могъл да ти отговоря, че този, който е щастлив, той нищо не търси, каза Ван дер Хозе, но аз не съм подготвен за такъв дълбок спор, пък и ти също не си, как смяташ? Рано или късно ще започнем да обобщаваме понятието щастие и за нехуманоидите. Вие на борда. Раздаде се гласът на Комов. Наблюдавайте внимателно. Именно това и аз исках да кажа, проговори Ван дер Хозе и Майя отново се обърна към екрана. Сега и тримата гледахме в екрана.
Слънцето беше съвсем ниско, висеше над самите върхове и на хълмовете вече лежаха сенки. Пистата ярко блестеше, облакът пара над млатото сега изглеждаше тежък и неподвижен, а върхът му, през който се промъкваше слънчевата светлина, бе станал пронизващо виолетов. Всичко наоколо, дори и самият Комов, беше съвсем неподвижно. «Пет часът», каза тихо Ван дер Хозе. «Не е ли време да обядваме? Геннадий, вие кога ще ядете?» «На мен не ми трябва нищо», каза Комов. «Взех със себе си. А вие се нахранете, след това може и да не ви бъде до ядене». Станах. «Отивам да приготвя. Какви са поръчките?» В този момент Ван дер Хозе каза. «Виждам го». «Къде?» Веднага попита Комов. «Върви по брега към нас, от към айсберга. На 60 градуса вляво, ако сте обърнат към кораба». «Аха», каза Майя. «Аз също виждам. Наистина, върви». «Не виждам», каза нетърпеливо Комов. «Дайте координатите по далекомера». Ван дер Хозе пъхна лице в рамката на далекомера и продиктува координатите. «Сега аз видях, по край самата ивица от черна вода, без да бърза, сякаш неохотно, към кораба се мъкнеше една зеленикава, странно превита фигурка». «Не, не виждам», каза Комов с досада. «Разказвайте ми». «Значи така». Започна Ван дер Хозе и се окашля. «Върви бавно, гледа към нас». В ръцете му, наръч от някакви пръчки. Спря се, порови с крак в пясъка. В такъв студ, голголеничък. Тръгна пак. «Геннадий, гледа във вашата посока». «Интересно, анатомията му не е човешка, по-точно, не съвсем човешка». «Ето, пак се спря и през цялото време гледа към вас». «Геннадий, нима не го виждате? Той е точно на вашия траверс, сега е по-близко до вас, отколкото до нас». Пиер Александрович Семионов, космическият Маугли, се приближаваше. В момента разстоянието до него беше 200 метра и когато Майя даваше на монитора увеличеното му изображение, можеше да се разгледат дори ресниците му. Точно в този момент залязващото слънце надникна между два планински върха, отново стана съвсем светло, дълги сенки се протегнаха надлъж по плажа. Това беше дете, момче на 12 години, агловато, кокалесто, дългокрако, с остри плешки и лакти, но с това се изчерпваше приликата му с обикновено момче. Лицето му вече не беше момчешко, с човешки черти, но съвършено неподвижно, окаменяло, замръзнало като маска. Само очите му бяха живи, големи, тъмни, те се стрелкаха наляво и надясно, сякаш през процепите на маска. Ушите му бяха големи, штръкнали, дясното беше доста по-голямо от лявото, а под лявото по шията чак до ключицата тъмнееше неравен белек, груба, неправилна зараснала следа от рана. Червеникавите сплъстени коси падаха безредно по челото и раменете, стърчаха на различни страни, на темето се извисяваше един гуен кичур. Зловещо, неприятно лице и като допълнение, смъртвешки, синкаво-зелен оттенък, лъскаво, сякаш намазано с някаква мазнина. Впрочем така лъщеше и цялото му тяло. Беше съвършено голо и когато се приближи съвсем до кораба и хвърли наръча пръчки на пясъка, ясно се видя колко жилаво е тялото, без каквито и да е следи от трогателна детска беззащитност. Да, беше кокалесто, но не клещаво, учудващо, като възрастен жилаво, не мускулесто, не атлет, а именно жилаво. Видяха се и други страшни разкъсани белези, дълбок белек на лявата му страна през ребрата чак до бедрото, поради което беше и така изкривено, и още, белек на десния крак и дълбока вдлъбнатина в средата на гърдите. Да, види се, никак не му е било леко. Планетата старателно беше дъвкала и гризала човешкото дете, но накрая го беше приспособила към себе си. Сега то беше на 20 крачки, на самия край на мъртвото пространство. Наръчът пръчки беше в краката му, а то стоеше, отпуснало ръце, и гледаше кораба. Разбира се, не можеше да види обективите, но ни се струваше, че ни гледа право в очите. И позата му не беше човешка. Не зная как да го обясня. Просто хората не стоят в такава поза. Никога. Нито когато си почиват, нито когато чакат, нито когато са в напрежение. Левият му крак беше малко назад и леко прегънат в коляното, но с цялата си тежест то се опираше именно на него. И бе издало напред лявото си рамо. Човек, готвещ седмия диск, за момент може да заеме подобна поза, дълго така не се издържа, неудобно е, пък и некрасиво, а то стоеше, стоя няколко минути, а след това изведнъж приседна и започна да подрежда пръчките си.
Казах, приседна, но това е неправилно. Той клекна на левия си крак, а десния, без да го прегъва, протегна напред. Дори като го гледаш, ти ставаше неудобно, особено когато почна да се занимава с пръчките, помагайки на ръцете си с десния крак. След това вдигна лице към нас, протегна ръце, с по една пръчка във всеки им рук, и в този момент започна нещо такова, което изобщо не се наемам да опиша. Мога само да кажа, лицето му оживя и не просто оживя, а се взриви от движения. Не зная колко мускула има човешкото лице, но при него те всичките наведнъж се раздвижиха и всеки самостоятелно, и всеки непрекъснато, и всеки необикновено сложно. Не зная с какво да сравня това. Може би с трептенето на ситни вълнички по водата при слънчева светлина, само че вълничките са еднообразни и хаотични, еднообразни в своята хаотичност, а тук през фойерверка на движенията прозираше някакъв определен ритъм, някакъв осмислен ред. Това не беше болезнено конвулсивно треперене, агония, паника. Това беше танц на мускулите, ако може така да се изразя. И той тръгна от лицето, след това затанцуваха раменете, гърдите, запяха ръцете и сухите пръчки затрептяха в свитите и умруци, започнаха да се кръстосват, да се сплитат, да се борят, с шумолене, с барабанен тропот, с цвърчене, сякаш цяло поле щурци се бяха събрали под кораба. Това продължи не повече от минута, но на мен ми се премрежиха очите и ушите ми заглъхнаха. След това всичко започна да стихва. Танцът и пеенето преминаха от пръчките в ръцете, от ръцете в раменете, после в лицето и всичко свърши. Отново ни гледаше неподвижната маска. Момчето леко се вдигна, прекрачи през купчината пръчки и изведнъж влезе в мъртвото пространство звезда. Звезда мъртво пространство, в случая пространството, недостъпно за наблюдение. Б. П. Р. Защо мълчите? Дереше се Комов. Яков. Яков. Чувате ли ме? Защо мълчите? Дойдох на себе си и потърсих с очи Комов. Ксенопсихологът стоеше в напрегната поза, с лице към кораба, от краката му се проточваше дълга сянка по пясъка. Вандерхузе се окашля и проговори. Слушам. Какво стана? Не се наемам да го разкажа, каза той. Може би някой от вас, приятели? То разговаряше. Произнесе Майя с подавен глас. Така разговаряше. Слушайте, казах аз. Дали не е тръгнало към люка? Възможно е, отвърна Вандерхузе. Геннадий, той изчезна в мъртвото пространство. Може да е тръгнало към люка. Следете люка, изкомандува бързо Комов. Ако влезе, веднага ми съобщете, а вие се затворете в кабината. Той помълча. Чакам ви след един час, проговори с някаква нова интонация, с обикновения си спокойно делови тон и така, сякаш бе настрана от микрофона. За един час ще се справите ли? Не разбрах, каза Вандерхузе. Затворете се. Раздразнено викна Комов право в микрофона. Разбирате ли? Затворете се, ако влезе в кораба. Това разбрах, отговори Вандерхузе. Къде ще ни чакате след час? Настъпи мълчание. Чакам ви след един час, отново настрана от микрофона, деловито повтори Комов. За един час ще се справите ли? Къде? Каза Вандерхузе. Къде ще ни чакате? Яков, чувате ли ме? Викна обезпокоен Комов. Чувам ви отлично, произнесе Вандерхузе и объркано ни погледна. Казахте, че ни чакате след един час. Къде? Аз не съм казвал. Започна Комов, но изведнъж гласът на Вандерхузе го прекъсна, също така приглушен, сякаш на разстояние от микрофона. А не е ли време да обядваме? Настас сигурно му е домъчняло там, ти, Майя, как смяташ? Майя нервно захихика. Та това е то. Проговори, като сочеше с пръст към екрана. Това е то. Там. Яков, какво става? Кресна Комов. Един странен глас, дори не разбрах веднага чие, произнесе. Аз тебе, старче, ще те излекувам, ще те вдигна на крака, човек ще те направя. Майя, закрила с длани лицето си, хълцаше от нервен смях, като притискаше коленете си към брадата. Нищо особено, Геннадий, произнесе Вандерхузе, изтривайки с нос на кърпа изпотеното си чело. Недоразумение. Клиентът разговаря с нашите гласове. Ние го чуваме чрез външната акустика. Малко недоразумение, Геннадий. Виждате ли го? Не. Впрочем ето, появи се. Момчето отново стоеше при своите пръчки, вече в друга, но също неудобна поза. Пак гледаше право, в очите ни.
След това устата му се поотвори, устните му странно се изкривиха, венците и зъбите отляво се оголиха и чухме гласа на Майя. В края на краищата, ако аз имах вашите бакенбарди, може би щях да гледам съвсем иначе на живота. Сега говори с гласа на Майя, съобщи невъзмутимо Ван дер Хозе. А сега погледна към вас. Вие все още ли не го виждате? Комов мълчеше. Момчето си стоеше, извило глава в посока към него, съвършено неподвижно, сякаш вкаменено, една странна фигура в сгъстяващия се зрач. И аз изведнъж разбрах, че това не беше то. Фигурата се топеше. През нея прозираше тъмният край на водата. Аха, виждам. Удовлетворено каза Комов. То стои на 20 крачки от кораба, нали? Да, отвърна Ван дер Хозе. Не е така, казах аз. Ван дер Хозе се вгледа. Да, май не е така, съгласи се той. Като че ли това е? Как го наричате, Геннадий? Фантом ли? Чакайте, каза Комов. Ето, сега наистина го виждам. Той идва към мене. Ти виждаш ли го? Попита ме Майя. Не, отговорих. Тъмно е вече. Работата не е в тъмнината, възрази Майя. Сигурно беше права. Наистина слънцето залезе и здрачът се сгъсти, но аз различавах Комов на екрана, виждах и изчезващия фантом, и пистата, и айсберга в далечината, а ето, момчето вече не виждах. След това видях, че Комов седна. Приближава се, проговори той полугласно, сега ще бъда заед. Не пречете. Продължавайте внимателно да следите околността, но никакви локатори, изобщо никакви активни средства. Опитайте да се справите само чрез инфраоптиката. Край. На слуха. Каза Ван дер Хозе в микрофона и стана. Имаше тържествен вид. Погледна ни строго над носа си, с обичайното плавно движение разроши бакенбардите и произнесе. Стадата са в оборите сега, свободни сме до утринната зора. Майя се прозя конвулсивно и проговори. Спи ли ми се или какво? Или е от нерви? Между другото, сега ще имаме малко време за сън, заяви Ван дер Хозе. Нека направим така. Майя да отиде да си почине. Аз оставам пред екрана, а Стас нека спи край радиостанцията. След 4 часа ще го събудя, ти как мислиш, Стас? Аз не възразих, макар и да се съмнявах, че Комов ще издържи толкова на студа. Майя, която не преставаше да се прозява, също не възрази. Когато тя излезе, предложих на Ван дер Хозе да сварим кафе, но той се отказа под някакъв смехотворен предлог, искаше, навярно, да поспя. Тогава се настаних край радиостанцията, прегледах новите радиограми, не открих нищо спешно и ги предадох на Ван дер Хозе. Известно време той мълча. Никак не ми се спеше. И така, инак се опитвах да си представя какви трябва да са възпитателите на Пиер Семьонов. Човешкото дете, възпитано от вълците, бяга на ръце и крака и ръмжи. Възпитаният от мечките човек, също. Изобщо възпитанието напълно определя модус вивенди на всяко същество. Тоест, не напълно, но забележимо го определя. Всъщност, защо нашият Маугли е останал изправен? Това води до определени мисли. Той ходи с нозете, активно ползва ръцете си, което само по себе си не е нещо вродено, а се възпитава. Той може да говори. Естествено, не разбира какво говори, но е явно, че тази част на мозъка, която управлява речта, при него действа великолепно. И как запомня всичко от един път? Странно, много странно. Не хуманоидите, за които съм чувал, биха били съвършено неспособни да възпитат така човешкото дете. Да го изхранят, да го опитомят, биха могли. Да го изследват в своите странни лаборатории, наподобяващи гигантски действащ модел на чревен канал, също биха могли. Но да видят в него човека, да идентифицират в него човека, да запазят човека в него, едва ли. Нима все пак те са хуманоиди. Всеки случай, изведнъж каза Ван дер Хозе, те са хуманни в най-широкия смисъл на думата, какъвто може да бъде измислен, щом като са спасили живота на нашето дете, и са гениални, щом са успели да го възпитат така, че да прилича на човек, не знаейки може би нищо за ръцете и краката. Ти как мислиш, Стас? Изхънках неопределено и той замълча. В кабината беше тихо. Базата не ни безпокоеше, Комов също не се обаждаше, на тъмния екран пламваха, преливайки се, пъстрите завеси на северното сияние и в тяхната призрачна светлина едва се виждаше Комов, седнал съвършено неподвижно, а момчето така и не можах да видя нито веднъж.
Но явно при тях всичко беше наред, тъй като голямата бордова изчислителна машина започваше от време на време тихо да мляска и да бръмчи, като преработваше и организираше информацията, получена от транслатора. После задрямах и си спомням, че ми се присъниха някакви намръщени небръснати октоподи в сини анцузи и с чадъри, те ме учеха да ходя, а на мен ми беше толкова смешно, че през цялото време падах, като предизвиквах тяхното силно недоволство. Събудих се от мек и неприятен тласък в сърцето. Нещо се беше случило. Вандерхозе седеше, наведен напрегнато към екрана, вкопчил ръце в креслото. Стас, повикаме той тихо. Да. Погледни екрана. И без това вече гледах към екрана, но не виждах за сега нищо особено. Както и по-рано горяха и се преливаха небесните пламъци, Комов седеше в предишната поза, далечният айсберг блестеше в розово и зелено. След това видях. Над планините ли? Попитах шепнешком. Да, именно над планините. Какво е това? Не зная. Отдавна ли е? Не зная. Забелязах го преди 2 минути. Мислех, че е смерч. Отначало и аз помислих, че е смерч. Над бледата назъбена линия на хребета, върху фона на дългоцветните завеси на сиянието се издигаше нещо като дълъг тънък камшик, черна крива, сякаш дръскотина на екрана. Този камшик едва забележимо вибрираше, огъваше се, понякога като че ли пропадаше надолу и отново се изправяше и се виждаше, че не е гладък, а сякаш на коленца и прилича на бамбуков ствол. Стърчеше над хребета, до който имаше най-малко 10 км, сякаш някой беше извадил гигантска въдица иззад върховете. Той придаваше на познатия пейзаж върху екрана нереалния вид на декорация от куклен театър. Да се гледа това беше някак противоестествено и зловещо смешно, както ако над върховете се беше появила неправдоподобна громадна физиономия. Изобщо това беше нещо извън всякакви мащаби, нещо невъзможно, извън всички представи за пропорции. Те ли са? Попитах шепнешком. Невъзможно е това да е естествено. Проговори Вандерхозе. Невъзможно е и да е изкуствено. Същото чувствах и аз. Трябва да съобщим на Комов, казах. Комов се е изключил, отвърна Вандерхозе. Насочваше далекомера. Разстоянието не се променя. 14 км. И това чудо страшно вибрира, цялото се тресе. Амплитудата не е по-малка от 100 метра. Съвършено невъзможно нещо. На каква височина е? Промърморих. Около 600 метра. Дявол да го вземе, казах. Той изведнъж скочи и натисна 2 клавиша наведнъж. На външното аварийно радиоповикване, всички незабавно да се върнат на борда и на вътрешния сигнал всички да се съберат в кабината. След това се обърна към мен и с необичайно отривист глас изкомандува. Стас, бегом на поста Лаз Звезда. Постави в готовност новото ПМО Звезда Звезда. Стой и чакай. Без команда не предприемай нищо. Звезда Лаз, управление на активните средства. Б. П. Р. Звезда Звезда ПМО, противометеоритно оръдие. Б. П. Р. Изскочих в коридора. Зад вратите на каютите се чуваха заглушените отривисти трели на сигнала за събиране. Насреща ми тичаше Майя, която обличаше в движение куртката си. Беше с пантофи на бос крак. Какво се е случило? Здрезгав от съня глас попита тя още отдалеч. Махнах с ръка и по трапа се изтърсих долу, в поста за управление на активните средства. Леко ме тресеше, но в общи черти бях спокоен. В известен смисъл бях дори горд, очертаваше се рядка ситуация. Толкова рядка, че бях уверен, от момента на първия старт на този кораб никой още не беше влизал в поста Лаз, освен може би работниците от космодрума за профилактичен преглед на автоматиката. Повалих се в креслото, включих кръговия екран, изключих автоматиката на ПМО и веднага заблокирах кърмовата установка, за да не започна да стрелям в суматохата в Надир Звезда. След това се заех с нониусите на ръчното прицелване и изображението на екрана пропълзя през кръстосаните черни линии пред очите ми, пропълзя озъбеният айсберг, пропълзя мъгливата маса над блатото, пропълзя Комов. Сега той стоеше, озарен от северното сияние, с гръб към нас и гледаше към планините. Още малко по-високо. Ето го. Черен, треперещ, нелеп, съвършено невъзможен. Редом с него, втори, по-къс, но расте пред очите ми, протяга се, огъва се. Дявол да го вземе, как го правят ония? Какви мощности са нужни и що за материал е това? Ама че зрелище?
Сега изглеждаше, като че ли чудовищна хлебарка се крие зад планините и показва оттам мустаците си. Пресметнах ъгъла на поразяване и нагласих така пресечените линии, че с един удар да улуча двете цели. Сега оставаше само да натисна педала. Звезда на Дирастър. Точка, противоположна на Зенита. Б. Пехре. Пост УАЗ, Ревна Вандерхузе. Тук постът на УАЗ. Отзовах се аз. Готовност. Тъй вярно, готовност. Според мен, излезе много бойко. Виждаш ли двете цели? С обикновен глас попита Вандерхузе. Да. И двете ги покривам с един импулс. Обърни внимание, 40 градуса източно, трета цел. Погледнах, наистина, още един гигантски мустак се огъваше и трепереше в призрачната светлина на сиянието. Това не ми хареса. Ще успея или не? Друг изход нямаше, трябваше да успея. Мислено изрепетирах как пускам импулса, а след това с две движения насочвам оръдието към третата цел. Нищо, ще успея. Виждам третата цел, казах аз. Добре, каза Вандерхузе. Ти обаче не се горещи. Ще се стреля само по моя команда. Тъй вярно, промърморих. Те като ударят по кораба с някакъв. Такъв. Изкривител на пространството, ще има да чакам команда от теб. Явно ме тресеше. Стиснах ръце, за да дойда на себе си. След това погледнах какво прави Комов. Комов беше вред. Седеше отново в предишната поза, извърнат на страна от гигантската хлебарка. Веднага се успокоих, още повече, че открих най-после дребната черна фигура редом с Комов. Дори ми стана неловко. Какво ме беше прихванало? И всъщност, какви причини имах за паника? Е, показват някакви мустаци. Големи мустаци, няма спор, бих казал дори, смайващо големи мустаци. Но в края на краищата това вероятно не са никакви мустаци, а нещо като антени. Може би те просто ни наблюдават. Дори всъщност не нас, а своя възпитаник, Пиер Александрович Семионов наблюдаваха, как е значи, не се ли отнасят зле с него. Изобщо, ако се помисли, противометеоритното оръдие е страшно, нещо и не би ми се искало да го използваме тук. Едно е да се изравни с земята някаква скала, за да се разчисти площадка за кацане или да речем да се заприщи някаква клисура, когато е нужен водоем с прясна вода, а съвсем друго, ето така, срещу нещо живо. А дали изобщо ПМО е било използвано като отбранително средство? Майче да. Първо, имаше случай, не си спомням къде, когато товарен автомат изгубил управление и започнал да пада точно върху лагера, наложило се да бъде изгорен. А сетне, спомням си, че се обсъждаше такъв инцидент. На някаква биологично активна планета кораб разузнавач бил подложен на насочено непреодолимо въздействие на биосферата. Тоест, дали е бил подложен или не, не се знае и досега, но капитанът решил, че е бил подложен, и стрелял с носовото оръдие. Той изгорил всичко около себе си, чак до хоризонта, така че след това при разследването експертите само вдигали ръце. Капитанът, спомням си, задълго бе отстранен от полетите. Но какво да приказваме, ПМО беше страшно средство. Последното средство. За да се отвлека от всички тези мисли, измерих разстоянието до целите и пресметнах височината и дебелината им. Разстоянията бяха 14, 14,5 и 16 км. Височината – от 500 до 700 метра, а дебелината им беше приблизително еднаква – около 50 метра при основата, а на самия край на мустака – по-малко от метър. И всички те наистина бяха разчленени като стволове на бамбук или като бобинни антени. И още ми се стори, че различавам на повърхността им някакво движение с посока отдолу нагоре, нещо като перисталтика, но може би това беше само игра на светлината. Помъчих се да пресметна свойствата на материала, от който може да са направени подобни образования, получаваше се някаква глупост. Ех, да можеше да ги проверя с локатора пробовземач, но не можеше, разбира се. Не се знаеше как щяха да реагират. Пък и не това беше главното. Главното беше, че тук цивилизацията, изглежда, беше технологическа. Високоразвита цивилизация. Което всъщност трябваше да се докаже. Не беше ясно само защо са се зарили под земята, защо са оставили родната си планета във властта на пустотата и тишината. Впрочем, ако се помисли, всяка цивилизация си има свои представи за благоустройството. Например, на Тагор. Пост УАЗ. Викна Вандерхузе над самото ми ухо, така че подскочих. Как виждаш целите? Виждам целите.
Откликнах машинално, но веднага засякох, антените ги нямаше над планините. Няма ги целите, казах с отпаднал глас. Спиш на поста си. Не спя. Току-що ги имаше, видях ги с собствените си очи. И какво видя с собствените си очи? Осведоми се Вандерхузе. Целите. Трите цели. А след това? А сега ги няма. Хеме, каза Вандерхузе. Странно някак си стана това, ти как мислиш? Да, казах съчувствено. Много странно. Бяха, и изведнъж ги няма. Комов се връща, съобщи Вандерхузе. Може би той разбира нещо. Наистина Комов, окичен с калъфите, се връщаше с неравна походка, изглежда, бяха му изтръпнали краката, към кораба. От време на време той се обръщаше, предполагам, че се сбогуваше с Пиер Александрович, но самият Пиер Александрович никъде не се виждаше. Отбой, каза Вандерхузе. Остави всичко, както и бягай в кухнята да приготвиш нещо горещо и подкрепително. Навярно Геннадий е замръзнал като шушулка. Впрочем, гласът му беше доволен, ти как мислиш, Майя? Мигом се намерих в кухнята и бързо започнах да приготвям глинтвайн, кафе и лека закуска. Много се боях да не пропусна дори и дума от това, което ще разказва Комов. Но когато докарах бегом масичката в каютата, Комов не беше разказал още нищо. Той стоеше пред масата, като търкаше замръзналата си буза, на масата беше разстлана най-голямата и подробна карта на нашия район и Майя му показваше с пръст местата, откъдето се показваха одевешните му стаци антени. Тук няма нищо. Възбудено говореше Майя. Тук има замръзнали скали, каньони с дълбочина 100 метра, вулканични пропасти и нищо живо. Десетки пъти съм прелитала от тук. Дори хръстелак няма. Комов ми кимна разсеяно благодарно, взе с двете си ръце чашата с глинтвайна, пъхна лицето си в нея и започна шумно и с наслада да сърба и да духа, когато се опареше. И почвата тук е слаба, продължаваше Майя, тя не би издържала такива съоръжения. Та това са десетки, а може би и стотици хиляди тонове. Да, произнесе Комов и постави шумно празната чашка на масата. Наистина, странно. Той потри силно дланите си. Замръзнах като куче, рече. Това беше един съвсем друг Комов, румен, с червен нос, доброжелателен, с блестящи весели очи. Странно, странно, приятели. Но това още не е най-странното, малко ли странности има на чуждите планети. Той се тръщна в креслото и протегна краката си. Днес, да знаете, трудно ще ме очудите. За тези 4 часа аз чух такива неща. Разбира се, някои работи се нуждаят от проверка. Но ето ви два фундаментални факта, които, така да се каже, още от сега лежат на повърхността. Първо, Мълчугана. Той се казва Мълчуган. Вече се научи свободно да говори и да разбира практически всичко, което му говорят. И това е момче, което през целия си съзнателен живот нито веднъж не е общувало с хора. Какво значи свободно? Недоверчиво попита Майя. След 4 часа обучение, свободно. Да, след 4 часа обучение, свободно. Тържествуващо потвърди Комов. Но това е първо. А второ, Мълчугана е напълно убеден, че той е единственият обитател на тази планета. Ние не разбрахме. Защо единствен? Попитах. Как така единствен? Мълчугана напълно е убеден, произнесе с ударение Комов, че освен него, на тази планета няма нито един разумен абориген. Възцари се мълчание. Комов стана. Имаме много работа, каза той. Утре сутринта Мълчугана смята да ни направи официална визита.